Днес искам да си поговорим за един неприятен, но за съжаление често срещан навик – нощното хапване. На всички не се е случвало. И независимо дали спазваме здравословна диета и хранителен режим или не, всеки от нас със сигурност е ял поне веднъж през нощта. Въпреки удоволствието от късните вечери, е важно да помислите за влиянието им върху вашия сън и здравето ви като цяло. Така че какво да направим, ако стомахът ни смята, че нощното хапване е нещо задължително? В днешната ни среща няма да говорим дали е здравословно, защото не е. Ще разсъждаваме как да минимизираме вредата. Нека да разберем кое е най-доброто нещо, което може да ядете преди лягане, за да не си навредите и да си осигурите добър нощен сън. Първото правило е да избягвате захарта и бързите въглехидрати. Инсулиновото йо-йо с резки пикови и спадове е нещо, от което не се нуждаете преди лягане. Не препоръчвам също и прекомерната консумация на алкохол, защото по-високата му концентрация нарушава естествените цикли на съня. За спокоен нощен сън най-добрите храни, които трябва да изберете, са богати на протеини, магнезий, триптофан и мелатонин, които подпомагат релаксацията и подобряват качеството на съня. Перфектни са, например, салата с броколи и парче печена риба, както и хумус, а също и ядки, като орехи, бадеми, шамфастък. А ако искате нещо за десерт, може да изядете един банан с малко кисело мляко.